цигара или шоколадче. Това е избора, на който Едуард Барни се представя пред Америка в средата на реално 20-те години на миналия век, когато той започва да работи за Big Tobacco. Нали, това, което винаги сме го чули, нали, един огромен картел на компании, които държат производството и продажбата на тютюневи изделия. Този човек реално тогава влиза и има една задача. Как реално да започне да продава повече цигари? Ами, начинът, по който го прави, е по същия начин, или по-скоро подобен начин на това, което прави с яйцата и бекона. Той пак гледа как да промени това, което хората правят и какво мислят за продукта, отколкото какво реално продава. И това, което прави, е доста гениално. Реално отива и казва на супермодели, нали, жени, които са стройни, които изглеждат прекрасно, да фанат и да запалят една цигарка. Защо палят една цигарка? Ами защото човека си е платил на фотографите, които ще ги снима, и какво виждаме сега? Една прекрасна асоциация. Ако искаш да си стройна и красива жена, ти ще пушиш цигарки, и оттам се появява и една доста интересна кампания. Първата е за така наречените факли на свободата. Това е първият начин, с който започва да се продават цигарите на жени в Америка. Защо? Защото ако искаш нали, да си strong independent woman, ако искаш да правиш каквото си искаш, ти ще пушиш цигарки, защото тези жени го правят. И ето ги примерите. Значи, тогава са плакати, в днешно време биха били просто риелчета. Нали. Второто нещо, и също така доста една стабилна кампания, която тогава правят, е дали искаш фасче или искаш шоколадче. Защо? Защото ако искаш да останеш слаб, всеки път, като се замислиш да си вземеш едно шоколадче, си запалиш едно фасче и какво ще направиш? Няма да ядеш сладко като цяло. Което, нали, дали е морално или не морално, ще оставя тези преценки на вас. Но това е начинът, по който един човек успява да уреди реално една цяла нация или половината популация на една нация да започне да пуши цигари, като статистиката е, че той грубо почти отроява тогава Big Tobacco компанията. Тя от 15 милиона стига до 45 в порядъка на 10 години, което е, нали, за 3 години се отроява толкова голяма, за 10 години всъщност се отроява толкова голяма компания. И другото нещо е процента на пушещите жени в Америка скача от под 5% до почти 20%, 18,5% са числата за само 10 години. И това е доста абсурдно. И още един пример как маркетинга работи върху теб, независимо дали ти искаш да работи или не. Аз бях Гинко, един обикновен човек, и се надявам да ме последваш за още такава полезна маркетинг информация.